запек или пък разстройство, подутост, тежест, киселини, все симптоми на дисбактериоза и синдром на полупропускливите черва. Искам да ти напомня, че дори хормоналният ти баланс зависи от здравето на твоята на храносмилателната ти система. Или, по-точно казано, работата на тънките черва и работата на дебелото черво. Всъщност, при дисбаланс, при дисбактериоза тръгват най-различни заболявания, в това число и автоимунни процеси. Не подценявай състоянието си, но това, което искам да ти кажа е, че от голямо значение, като микробиолог ти го казвам, от голямо значение е пробиотиците, тези стражи, тези прекрасни полезни бактерии за биоживот. Така, тези стражи са изключително важно да знаеш за тях, че когато са събрани в една капсула, като живи организми, започват да има като борба за надмощие. И т.е. ако те са ти събрани в една капсула, всъщност ти няма да взимаш всички, няма щамовете, т.е. ще има и умрели щамове. Нали? Става война, има и жертви. Така че ако ти искаш да имаш колония, която да се насели трайно и да е от живи бактерии, гледай те да са разделени по щамове. Сега, пробиотика, който ще ти покажа, се казва ацидофилус. Той е за тънките черва и пикочополова система. По принцип, в смисъл, важно е също да знаеш, че различните щамове се взимат в различна часова зона от денонощието. Така, за да нямаш гниене, гнилостни процеси, за да се радваш на добро чревно здраве на тънките си черва и пикочополовата система, препоръчвам и при хронични цистити, трябва да знаеш, че ти трябва да взимаш този пробиотик сутрин на гладно, 40 минути преди да закусваш, ако закусваш. Така, пробиотик бифитус. Да не забравяме, че от работата на дебелото ни черво зависи това, че да нямаме токсини. Също така и този пробиотик. Така че мощно действие, когато ги взимаш заедно, даже по-добре е да ги взимаш заедно. Но спецификата на пробиотик бифитус, който е с насочено с дебелото черво, всъщност е, че той се взима вечерно време. Вечерно време, като трябва да е минало отстояние време от твоята вечеря. Най-добре е да се вземе вечерно време, 2-3 часа да са минали след като си вечерял, преди сън. Когато говорим за продуктите, независимо кой от продуктите ти показвам, не забравяй, че е изключително важно да си добре хидратиран, защото взимайки ги, населявайки полезните щамове, ти ще чистиш токсините. Няма как да изчистиш токсините от твоето тяло, ако ти не си добре хидратиран. Това е все едно, представи си го, да сложиш дрехите в пералната препарата и да не пуснеш вода. Нали? Няма да се изчистят. Така че, повече информация за пробиотиците, тук има добавени и водорасли алфа, и червени водорасли, но ти ще си разгледаш състава. Горе в описанието, сме оставили линк, в който можеш да разгледаш и да се запознаеш по-подробно с състава на тези прекрасни вълшебни продукти и конкретно пробиотиците. Също така, ако желаеш да си имаш свой личен здравен абонамент, трябва да си направиш регистрация към компания Aquasource. Това ти дава възможност да ги купуваш на преференциална цена, да инвестираш в своето здраве, по-точно казано, с преференциални цени и както и да се възползваш от ежемесечните промоции. Долу в коментар ще дам линк и за тази възможност. Изборът е в твоите ръце. Не забравяй, че здравето е лична отговорност.